Здравейте! Вие сте с рубриката Запознай се с барбароните. Втора част. И днес ще ви представим още от нашите барбарони. Здравейте! Аз съм Ирана на 4,5. Имам коте, казва се Фифи. Обича да ям супа с пандак и мусака. Обича ми да решивам коте и тигър и лъвче. Пея в барбароните от много години. Здравейте, аз съм Вики на 4 години. И обичам да пея на сцена и пред публиката много обичам да се усмихвам и да пея хубаво с барабароните. Аз съм Мия и съм на 6,5. Най-много обичам да правя да рисувам и да пея при барабароните. Чао! Здравейте, казвам се Пламена и от една година ходя при барбароните. На 9 години съм, обичам да пея и рисувам. Здравейте, аз съм Лили и съм на 7 години. Обичам да съм при барбароните и от една година съм при тях. Здравейте, аз съм Цеци. На 6,5 години съм. Обичам да пея и да свира на цигулк. Сега ще ви свираме. Защо не свири? Тази цигулка е китайска ли? Супер! Това беше всичко от Запознай се с барбароните. Очаквайте ни скоро.